Бог в развитие. Излез от външното и влез навътре в същността. Остави ефимерното, отдай се на смисъла и съдържанието. Издигни се над материята. Разтвори се в духа. Не се разсейвай с повърхностното. Смело гуморни се в дълбочините. Не съществувай. Живей с цялата си душа и сърце. Не отсъствай. Присъствай активно. Не забравяй. Помни кой си и защо си. Не се отчайвай. Вярвай. Не мръзи. Обичай. Не се отказвай. Упорствай. Откажи се от илюзиите. Истината е свобода. Свободата да избираш своя път, своята съдба. Не се затваряй. Отвори се за любовта. Не го говори. Бъди. Не спи. Събуди се. Не помръквай. Грей. Свети. Не изтивай. Чувствай. Усещай. Не оставяй да те заслепят. Провиждай. Не се страхувай. Преодолей се. Не се плаши. Полети. Ти си Бог в развитие.